Това е Добро утро, Бургас. Както вече ви казах, много гости имаме в студиото тази сутрин и бързам да ви представя първите от тях, посветени на първата годишнина, на която ще отбележим в студиото, а именно 110 години от създаването на Бургаското читалище Изгрев. Всъщност името е малко по-дълго, но сега ще ни го кажат нашите гости и представям ви директора на читалището Антоанета Димчева, както и Кристина Атанасова, т.е. обратното. Кристина Атанасова секретар. Секретар на читалището, те не са директори, а Антоанета Димчева е от читалищното настоятелство. Такова настоятелство има към всяко едно народно читалище. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Наистина достойна дълга история на това българско-бургаско читалище. Госпожо Атанасова, първо да разкажем малко от историята на читалището. Нека започнем с това. Един поглед към миналото. Миналото Народно читалище Изгрев 1909 е основано преди 110 години в село Атанасово. Тогава е с първото му име е Пробуда. Учредителите са братята Паскал и Димитър. Паскал, Димитър и Иван Пенчеви, а първият библиотекар е Марко Христов. По-късно техните деца и внуци създават една наистина неповторима културна атмосфера и вече поколенията са свързани с театралната школа на читалището, с спортните му отбори, с танцовия състав, езикова школа в продължение на много години. Старото училище, което е приютило читалището преди години, вече го няма. Преди 80 години тогава изгаря театралния салон. И след построяването на комплексите Изгрев и Зорница, читалището приема новото си, съвременното си име Изгрев, 1909, това е годината му на основаване, и вече той е в услуга на новите комплекси Изгрев и Зорница, на бургаските комплекси. На съвременните изисквания. Как е състоянието на читалището в момента, госпожо Атанасова? Нуждае ли се от нещо? Как успявате да го поддържате? Трудно, много трудно успяваме да го поддържаме. За всичко това са необходими средства, които, за съжаление, не разполагаме. Преди 10 години беше направена външна изолация, саниране и боядисване. Вътре, за съжаление, нещата така нямат много промяна. Единственото така нововъведение, което направихме от миналата година с помощта и подкрепата на наши приятели и спонсори, е ремонта на една от залите на читалището, която се превърна в модерна тин зона. Тин зона имате в Изгрев, в читалище Изгрев, което е така наистина свидетелство за модерната визия на читалището. Обръщам се сега към госпожа Димчева от читалищното настоятелство, защото настоятелството всъщност е това, което полага всички усилия именно за тези спонсорски акции, за това по някакъв начин да се подкрепи дейността на читалищата. Трудно ли е това, госпожо Димчева? Трябва да бъда коректна и да кажа, че големите усилия, големия дух, който има в читалището, а той се излиза и от сградата на читалището и заразява комплексите, идва от момичетата, които са в читалището. Те са три. Криси, която е секретар, Донка Костадинова, която се занимава с библиотечната дейност, и Албена. И всъщност това е уникалното в този формат на случване на култура, читалището, че той е запазил онзи стар просветителски дух, будността, която сега трябва да се представи по един адекватен начин на вече младите хора, които имат други потребности, но това не може да става без отдаденост. И всъщност точно тази тяхна отдаденост продължава да прави живо. Това е иначе архаично средище, читалището. На пръв прочит, да. И да се случват неща в тези общности Изгрев и Зорница, и не само, защото събитията, които се правят в календара на читалище Изгрев, териториално... Събират целият град понякога, териториално, да. Излизат от квартала.
Такова е, например, събитието за 23 април, Международен ден на книгата, вече седма година. Се прави един уникален формат на четене на книга. Един град чете една книга. Той е взаимстван от Америка, където за първи път е направен в Сиатъл. Но по линиите на B1 и B2, автобусите, 11 и 12, да, с помощта на Бургас Бус, в един ден се чете един автор, откъси от негово произведение, с посланието за това, че винаги във всякаква градска среда може да се чете и гледката на четящия човек е вдъхновяваща и тя може да зарази и други хора да го направят. След това авторът всяка година, той е различен, се представя в Морско казино пред бургаската общност. В едно заключително събитие. Да. И да се върна пак на това дали е трудно или лесно. Никога не е било лесно, но трудността не трябва да отказва хората. И когато има положителна енергия, когато се знае какво се прави, когато това, което се прави с любов, идва и помощта. И правите всичко заедно. Аз много се радвам, че това е така. Те са три крехки, млади жени, амбициозни, съвременните възрожденци, както точно се казва. Така, да. Тези пазители на духа. Но в крайна сметка духа се нуждае наистина и от истинска материална подкрепа, за да се организират всички тези събития. Тази година, госпожо Атанасова, цялата е посветена на историческия 110-ти юбилей на читалището. Какво по-интересно така обмислихте? Проведоха се вече някои от събитията, посветени на юбилея. Какво още има в програмата? Ами сега ще ви разкажа на най-новото. Може би първо какво предстои... се случи или първо какво се случи до сега. Какво мина и после, какво предстои. От началото на годината наистина минаха няколко интересни събития, които правихме с децата, с младите хора, които учат в училищата и в Изгрев, и в Зорница, и в целия град, защото започнахме с 1 март, тогава украсихме парка в Изгрев, с децата от детските градини и училищата на комплексите Изгрев и Зорница. 22 март, когато отбелязахме Световния ден на водата, тук видяхме от мартениците още, видяхме някои снимки от събитията. Точно да? Така. На 22 март отново седмото издание на Воден отпечатък. Тогава наши партньори бяха посолството в Братислава, както и Българското средно училище в Братислава. А от бургаска страна бяха учениците от третокласниците от училище Кирил и Методий в Бургас. Стана едно страхотно събитие. Децата си размениха послания, попълваха специален екодневник, рисуваха на тема опазване и на чистотата и водата. И мислим, че се постигна един наистина положителен ефект в това и децата разбрах колко е важно да пазим водата и да имаме наистина една хубава и чиста природа. Продължихме с 23 април. Междувременно се случиха и концертите, които правиме традиционно за местната общност, за Великден и за Цветница. Два големи концерта в парка на комплекс Изгрев. А тук може би е мястото, като казахте концертите, да споменете за вашата гордост, тази вокална група, която е под шапката на читалището. Разбира се, от две години в читалището вече имаме детска вокална група. Тя се казва Изгревчета. В нея участват 16 деца. Репертуарът е изключително модерен и актуален. Сега най-новото, което ще издам в връзка с бъдещото, предстоящото ни събитие на 18 май, когато ще направим второто издание на Изгрев Парк Фест, групата ще открие с най-новата детска песен, посветена на Бургас. Тя е написана специално за нея от композитора майстро Стефан Диомов, който я направи като подарък за юбилея на читалището. Честно прави наистина. Той е певеца, барда на Бургас и се радваме, че продължава да прави такива подаръци на бургаските деца, изобщо на бургаската музика, на музиката, която звучи в Бургас. Всъщност, да кажем сега повече за това събитие конкретно, Изгрев Фест, което предстои на 18 май
Това е събота в 11 часа в парка на комплекс Изгрев. Второто издание на Изгрев Парк Фест отново ще представи децата, творци от читалищата на град Бургас. Събитието, вече ви казах, се прави за втора поредна година. Хаштага е Разлюлей парка. Посланието, което децата ще отправят, е заедно творим. Ние сме децата на Бургас, ние сме децата на Европа. Тогава те ще представят пред публика своите артистични умения. До този момент техният брой е 150 деца, 15 читалища са заявили своето участие. Повече от миналата година? Повече от миналата година, да. Миналата година 100 деца участваха. Тогава, за съжаление, времето не беше с нас и го направихме на закрито в зала Бойчо Брънзов, но тази година разчитаме на слънчевото време и се надяваме да разлюлеем парка. Да, разчитаме наистина и ви го пожелаваме, това предстои и тогава. Споменахте обаче за нещо много интересно, което основен координатор госпожа Димчева, нещо обърнато и към родителите на тези деца, нещо много интересно, което по принцип нали, се провежда в училища, така, а сега едно читалище се заема с тази нелека задача, да подпомогне родителите в това как те да отглеждат децата по-успешно, по-леко, да им е по-лесно, да ги улесни. Госпожо Димчева, как се стигна до тази идея да се заемете с това и какво ще се случи? Тук е място да спомена още един много важен човек в читалищната дейност. Това е Фани. Поздрави, Фани! Тя остави в наследство всъщност една много добра развита читалищна дейност и с нея преди да се пенсионира, даже ми е нелепо да говоря за пенсиониране на Фани, защото това е жена със страхотен дух, да. Обсъждахме идеята за това как да се подпомогнат и родителите, защото много е важно да се работи с децата. Наистина е важно. Отношението към култура, отношението към творчество, отношението към труда на другия се възпитава. Това не се учи в училище. И аз съм възпитана точно от Фани на това, още когато бях ученичка и студентка, и бях читател на библиотеката. Тя започна да ме кани в читалищни дейности, където се запознах с Валерий Личов. Тогава за първи път видях жив актьор. Актьора, да. Красимир Зинин. И аз всъщност видях на живо творци и срещата ми с тях, общите ни така преживявания, възпитаха в мен уважение към тях като личности и като труд. Това всъщност прави читалището, което е много важно. Няма друга структура в нашия обществен живот, която да възпитава децата в естетика и в уважение и отношение към труда на другия. И в тази връзка обаче родителите останаха някакси настрани, защото... Много психолози каза, че е невъзможно да работиш пълноценно с децата, без да си включил родителите. Да. И с Фани това беше само една идея, но някакси преди тя да напусне активно дейността на читалището. Предполагам, тя ви помага още, но така... Да, така е. Зад кадър. Да. И тя ускори тази наша идея. Трета година го правим училището за родители. Има една тенденция. Имаме си редовни посетители, защото повтаряме някои от темите. Те са полезни, важни. И въпреки, че имаме повторение на някои от темите, родителите идват отново, чуват с по друг начин важните неща. Интересното е, че родителите винаги идват напрегнати с някакви страшни страхове. Дали се справям добре, няма да се справя, живота е страшен, изкушенията са много. Само това, което виждаме на края на срещите ни. В момента и родители, и... Засадихме дървчета в парк Изгрев. Да, тук сте садили дървчета. И от кампанията Засаждаме бъдеще на Дайкини Гората, БГ. Това е подаръка от нашата награда за това, че се включихме в тяхната кампания. С помощта на децата от детска градина Изгрев и с... Природен парк Странджа, седихме дръвчета в нашия парк. Ето това, за което говори госпожа Димчева, за това възпитание, отношение към всичко, към природата, към екологията, към въобще естетика, общество, култура, неща, които
се възпитават по този начин. Не с получаване, а с подобни събития. И да продължим, госпожо Димчева, може би е хубаво да се върнем в студио за малко, да продължим с... Всъщност, включват ли се родителите във всички тези събития, които видяхме? Да продължим с темата за родителите. Включват се, да. Това е едно от основното послание на нашите училища, че нашето училище е много амбициозно, срещи. За това, че родителите и децата всъщност живеят един живот. И дори да е в тежка възраст детето, то не престава да живее в това семейство. Нали? Може да не чува активно какво му се говори, но не е безразлично към това, което вижда и усеща. Та родителите винаги идват много стресирани, накрая стръгват с усмивка и казваме, че няма нищо страшно. Опитваме се в тези училища да има и практическа насоченост. Понякога правим ролеви игри. Опитваме се всеки да сподели личния си опит. Изобщо, ето това усещане за приобщеност, за общност, те кара да се чувстваш сигурен, стабилен. Това си е направо с терапевтичен ефект, подкрепа, рационална, психологическа. Всъщност, тези срещи, както ги наричате, споменахте под каква форма протичат, но каните ли понякога и специалисти или по-скоро разчитате наистина на това общуване и обмен на опит, на проблемите, кой как ги решава? Ами то малко нескромно казано, но в случая аз съм специалист, защото съм психолог по професия. Да. И практиката ми, всъщност това, което родителите връщат като обратна връзка, е, че примерите, които обсъждаме, спазвайки пълната конфиденциалност на моята работа, прави приятни тези срещи, защото то не е просто едно теоретизиране на проблема, как да отгледаме самоуверено дете, какви други теми имаме, как да развием способностите на детето си, как да се държиме правилно. Не. Между другото, тези срещи не са само единствено насочени към отглеждането на детето. Те са как да се държим правилно, как да се себе опознаем, как да се... Да погледнем на себе си от друга гледна точка, не само като родители или само като съпруги или само като хора, които работят, а в нашата цялост да можем да се възприемем и да се харесваме такива, каквито сме. Да, аз сега се сещам, между другото, че вие работите в тази област от дълги години и даже мисля, че по някои от тези теми като психолог сте ми гостували, но сега като читалищен настоятел говорим в крайна сметка за читалище Изгрев 110 години. Наистина много интересна дейност на читалището. Сигурно малко читалища провеждат училище за родители. Долу-горе като цифра, може ли да кажете колко родители са се възползвали от шанса така да намерят подкрепа? Ами годишно около 90. Това са, ние правиме 5 издания, да. В които изискването е малки теми. Групи, в малки групи, да. И това го отчитаме, нали, като вече финално заключение и са в подготовката ни за следващата година. Така че сме наясно колко... Разбира се, тези родители, които са минали в едно издание, те повтарят, идват и в следващата година. Ние си имаме... Надграждат. Да, ние си имаме хора, по-скоро майки, които идват редовно и винаги се опитваме да каниме и нови млади родители, които първото им включване вече остават доволни и очакват следващите ни срещи. И международно участие имаме. Така ли? Какво е международното участие? Една майка, която живее в Англия. Да. Живее в Англия и как? Пристига специално за... Тя от Бургас майката и има смесен брак, женен е за англичанин, има две деца и от нея разбрахме, че това, което всъщност ние си говорим на тези срещи е универсално, полезно, общочовешко, международно и каза, че доста така практически неща си отнесла от нашите срещи. И е получила такава подкрепа. Говорейки за дейностите на читалище Изгрев, това са едни от новите, модерните, но трябва, госпожо Атанасова, да споменем библиотеката.
на читалище Изгрев. Тук сме, всъщност да вметнем, че трябваше да бъде и вашата колежка, която отговаря за библиотеката, но отново тези тежки там трафик, блокирания на, от Меден Рудник насам и попречиха да дойде. Така че от нейно име кажете нещо за библиотеката и за това от колко години е, как функционира. Библиотеката е приоритет на наша дейност. Отделяме и страшно много внимание и страшно много се грижиме за нея. Фонда и наброява около 40 000 книги. Всеки месец попълваме в колекциите с нови книги. Стараем се да купуваме всичко, което излиза на... Всичко интересно по наша преценка, според нашия профил, който е общо образователен, за да можем да задоволяваме вкуса на нашите читатели. Сега от последната инициатива, от 23 април, издателска къща Хермес, с която бяхме партньори в инициативата, получихме като подарък 110 нови български книги. Някои от тях са с автограф, специално за юбилей на читалището. Те предстоят съвсем скоро да бъдат обработени и пуснати. Пуснати за, как да кажа, за четене. Пуснати сред читателите. Обръщение. В обръщение, да. Сега използвам момента да поканя всички, които все още се чудят и си нямат тяхното място, тяхната къща за четене, да дойдат при нас, да дойдат в читалищата, защото нашите библиотеки са отворени за всеки, който има нужда, който търси книгата. Каня и децата, защото ваканцията вече наближава, имат препоръчителни списъци, всичко, което вие разполагате, е на тяхно разположение, да. Могат да дойдат с списъците, могат да изберат книжка, която е извън списъка и имат желание да прочитат. Има много актуални съвременни автори, които те търсят. Искам просто да ги призова с това, че най-близката библиотека е мястото, където те могат да посещават, да си вземат книжка за вкъщи, да я пазят, разбира се, да я връщат на време, за да могат да я прочитат и другите ни читатели, които чакат за нея. Аз може ли да кажа нещо в тази връзка? Разбира се. Може би ноември, моя баща така нещо, имаше здравословни проблеми, неочаквани, и това го накара да се почувства тъжен, отчаян и в търсенето на решение как да излезе от тая емоционална ситуация, отидах при момичетата и ги помолих за съдействие да му предложа да отиде в читалището, но те да му изберат подходящата книга, подходящия жанр литература, да, която да не е твърде драматична, да не е пък твърде лека. Да го подкрепи емоционално. Да, така, и всъщност напипаха коя точно литература ще му хареса, леко криминале с леко романтика. Това са професионалистите. Да, той стана техен редовен читател. Той е редовен читател. Прекрасно. И благодаря ви, господи Димчева, лекува. Димчева, че казвате, защото до сега говорихме за децата, за младите родители, а всъщност читалището е средище и за много възрастни хора. Които и над, точно така имат нужда от други светове. Третата възраст могат да намерят там интересни неща, интересен живот. И лечение. Да. Те идват дори да си поговорим, дори да се видиме. За социално място, където да могат да се споделят и други неща, свързани от живота, не само. И с литература, между другото, и за литература си говорим. За всичко, да. Обсъждаме книги, говорим за съвсем обикновени житейски проблеми, които всеки има. Така че всички, които имат нужда от нас, които имат нужда от книги и от всичко, което търсят, може да дойдат. За да можем, а дори може да не подозират, че има такава нужда. Нека да експериментират. Както баща ви. Нека да експериментират, пример, да влязат. Той отива за първи път всъщност. Не, тогава да, или специално? В читалището, да. Неговите внуци са читатели. Да. Те са от София, но идват от тук, за да лятото четат книги. Да, нека, да, нека хората да потърсят още една възможност да разширят кръгозора си и да изпълнят ежедневието си с положителни емоции. Това са събитията, които прави читалището. Те са открити, те са безплатни. Книгите, услугите също, да, услугите, да. Има много възможности. Ако стоим и казваме, че нещо ни липсва, а не търсим алтернативи да запълним тези липси, ще бъдем наистина едни нещастни хора и затова нацията ни се нарежда на толкова
На едно от първите места по усещане за щастие. А понякога щастието... Да. Първите места по усещане за нещастие. И последните за щастие. А понякога щастието е в много дребните неща. И това, което правят момичета, пак повтарям, е изпълнено с любов. А когато нещо е изпълнено с любов, то не може да не ти донесе усмивка най-малкото. Да, за щастие, за радост от живота. Трябва да вървим към финал на нашия разговор. Поканихме от всички възрасти са добре дошли в читалище Изгрев. Разбира се, не само в тази юбилейна година, винаги. С какво да завършим, госпожо Атанасова? Казахме някои от предстоящите събития, но още нещо да речем хубаво, което ще се случи посветено на юбилея. Цялата година е посветена. Цялата година е в програмата 110 години юбилей. Предстоят сега лятната ваканция, ще бъде свързана изцяло с четенето. Предстои Изгрев парк чете. Отново на алеите, в алеите на парк Изгрев ще се срещнат хората, които обичат книжките. Ще правим интересни занимания за децата, образователни, за да можем да ги, освен с игри, да ги занимаваме и с нещо, което е важно и полезно за тях. След като мине лятото, ни предстоят отново няколко големи събития. Едно от тях ще бъде юбилейната вечер, 31 октомври на Световния ден на Черно море. Отново ще предстои една инициатива, която провеждаме за трети път. Това е картичка от морето, този път с децата от град Видин и с подкрепата на регионална библиотека Михалак и Георгиев, град Видин. Въобще много са събитията. Нека не ги изчерпваме до край. Имате сайт. Имаме Фейсбук страница. Фейсбук страница, разбира се, то вече е по-практичното. Така че, ако искате да следите всички събития, да се включите, да се възползвате от различните, не само празнични инициативи да посетите, а и читалище, изграфи какво ще намерите там, посетете Фейсбук страницата. А защо не направо читалището? Заповядайте, там ви очакват. Благодаря на моите гости тази сутрин. Кристина Танасова, секретар на читалището, Антоанета Димчева от читалищното настоятелство. Желая ви успех във вашата работа. Останете с нас сега. Продължаваме с друга годишнина. 130 години, 24-ти Черноморски пехотен полк. Поредица от събития. Вчера освещаване на знамена, ритуали на различни точки в Бургас, свързани с историята на полка. Останете с нас. Добро утро, Бургас продължава с гостите ни в студио тази сутрин. Както виждате, държа тук две прекрасни книги в ръцете си. За тях ще ви разкажем след малко. Първо искам да ви представя гостите. Разбира се, Георги Николов познавате всички. Той е водещ на външно предаване към телевизия канал 0. Но ви представям доктор Владимир Генчев, наследник на прочутия полковник Георги Генчев, чиято паметна плоча беше открита съвсем наскоро в Бургас с тържества. Ние ви показахме един чудесен репортаж от откриването на паметната плоча. А повода за гостуването на доктор Генчев е, разбира се, тържествата посветени на голямата годишнина 130 години, 24-ти Черноморски пехотен полк, които се отбелязват тази година. Доктор Генчев, може би с това да започнем първо, с историята на полка, но първо искам да ви попитам, почувствахте ли се щастлив? Каква беше емоцията на откриването на паметната плоча на вашия дядо? И в момента се чувствам твърде развълнуван, както и оня ден. Това за мен беше особено преживяване. Това беше едно голямо вълнение, тъй като в тази паметна година, 130 години от създаването на Бургаският Черноморски пехотен полк, ние открихме и паметната плоча на моя родственик, който е един от бележитите командири на полка и заедно със своите офицери и войници. Виждаме в момента и самата плоча и откриването. Вие ни разказвайте, да. Той е имал
така съдбата да участва в паметни за целия български народ събития, а именно войната между България и Турция, Първата балканска война, по-късно и Междусъюзническата война, където нашия героичен полк е записал своята история със златни букви. Бургаският полк е един от най-героичните, един от полковите дали най-много свидни жертви и един от полковите показал най-висок боен дух. В историята на полка, написана по-късно от генерал Йордан Венедиков, е написано: 24-ти Черноморски пехотен полк е единственият, който от Черно море до Бяло море успя да достигне и задържи своите позиции. Особено голям героизъм. Героизъм са проявили както офицерите, така подофицерите, така и редовите войници. В редовете на нашия полк са служили и българи, и мюсюлмани, и арменци, и евреи. Всички като един са показали безпаметен героизъм. Всички като един са показали гигантски дух. Вървяли са с огромна смелост срещу турските оръдия, картечници и пушки. Превземали са окоп срещу окоп и са оставили своите кости по бойните полета на майка България. Велики патриотични спомени, които по някакъв начин зареждат нашата идентичност. Сега искам да погледнем, може би Георги Николов ще вметне. Разбира се, аз отново искам вие да разкажете повече и за събитията, и за тези книги, които ни донесохте, но благодаря, Георги, че покани този чудесен гост при нас тази сутрин. Само да ни кажеш ти накратко, да се вмъкнеш за тези ритуали и събития, които бяха организирани в памет на тези исторически факти, за които разказва в момента доктор Генчев. От кого са инициирани, как протекоха, на кои места, а ние можем да покажем и кадри на Георги Николов от тези събития и ритуали. Точно за това ми беше и на мен идеята. Благодарение на инициативния комитет, който беше създаден, по случай честен на 130 години от създаването на полка, благодарение на бригаден генерал Васил Джелебов и Съюза на офицерите и сержантите от резерва и запаса. Благодарение на тях са проведени, значи, съдействието също на община Бургас, със съдействието на областта, и дори вчера бяха наградени доста от ръководството, което награда. Аз мисля, че не са това кадрите. Това са от 6 май от Гергьовден. Да. Аз моля само да преминем към другите кадри, които са точно от ритуалите и които аз поисках да бъдат. Кои бяха точките пак пред ето? Да. Мисля, че това е вече, това вече е пред ритуала. Пред паметника, който е на 24-ти полк. Паметната плоча, да. Да, до бившото училище по автотранспорт. Да. И затова този паметник беше направен по времето на Иван Костадинов, който вчера беше награден от министъра на отбраната и от Съюза на офицерите от централното им ръководство. Бяха наградени и кмета Димитър Николов, бяха наградени и сегашния областен управител господин Вълчо Чолаков, а също така и бившият областен господин Гребенаров. Много красив ритуал. Аз много се радвам, че го направихте, защото не знам дали си съгласен, малко бургазлии знаят, че този монумент, изключително интересен според мен, аз много го харесвам, е посветен на 24-ти Черноморски пехотен полк. Да. Така че това събитие, дано повече бургазлии вече знаят. Ето, виждаме тук с много свещеници, игумена на Поморийски манастир извърши ритуала, за което ви поздравявам. Хубаво събитие наистина се получи. Сега се връщам
Не знам, имаш и още да добавиш нещо за самия ритуал. Може би, това е най-важното от Организационния комитет. Нека господин Генчев. Да, връщам се сега към доктор Генчев, за да разкажем още за самия полк доктор Генчев, може би и в контекста на тези две прекрасни книги, да, които ни донесохте. Аз искам да допълня само моя събеседник, да, че работата по възкресяване спомена за 24-ти черноморски пехотен на нейно величество царица Елеонора Полк започва доста по-рано. Главен инициатор за възкресяването на героичната памет на нашите деди има Съюза на офицерите и сержантите от резерва и запаса в лицето на своето общинско ръководство. И специално искам да спомена името на подполковник Великов, председател на общинската организация, както и в лицето на областното ръководство. И отново да спомена името на генерал Васил Джелебов. С тяхната активна работа, с тяхната енергия, те увлякаха и общински, и обществени организации, и отделни лица, всички заедно да положат едни значителни усилия, за да може спомена за нашите деди да стане жив и много от бургазлии днес да могат да приоткрият своите корени, да се върнат години назад и да си спомнят за своите деди. Тук искам да спомена и активното участие на община Бургас в лицето на кмета на Бургас господин Николов и със съдействието на Министерството на отбраната стана възможно и генерал Джелебов преиздаде историята на 24-ти Черноморски полк. Тази книга съм донесъл. След това организацията се постара тази книга да стигне до читалища, до библиотеките в региона, в Айтос, в Поморие, в Царево, Созопол, Бургас. Местата, откъдето Бургаски черноморски полк е набирал своя личен състав. Оживяват от тези страници героизма и подвизите на онези наши родственици, които в тези критични времена, 12-та, 13-та, 15-та, 18-та година, 44-та, 45-та година са давали кръвта си, давали са живота си за осъществяване на нашия огромен, величав идеал, обединяване на всички българи под един покрив и в едно отечество. Като завършек на тези усилия бяха тържествата, с които започват честванията тази година на тази кръгла знаменателна годишнина, 130 години от създаването на Бургаския 24-ти Черноморски полк. Имаше доста голяма по обем предварителна работа. В създадения инициативен комитет се включиха както Бургаската библиотека, така и Бургаския регионален музей, така и бургаските подразделението на агенция архиви, регионалното подразделение град Бургас. Тук трябва да спомена имената на госпожа Данка Георгиева, директор на архива. Архив, да. Да. Трябва да спомена името на госпожа Иванова от регионалния исторически музей. Сигурно ще пропусна и доста хора. Господин Парушев от общинската администрация, госпожа Ананиева и още много други, които всички дадаха своя принос, за да могат да бъдат така добре организирани и представени тези събития. Тези събития.
Аз кажете имах, нещо да. И за другата книга, която сте ни донесли. Тя е на Ася Бораджиева, към пантеона на воинската слава. С какво е забележителна тя? Госпожа Ася Бораджиева е областен председател на Съюза на ветераните от войните на България. И тя от години работи като един краевед и литератор. От години работи по темата история на Бургаския 24-ти пехотен полк. Това е поредната книга на госпожа Бороджиева, която беше промотирана именно в програмата, посветена на откриването на тържествата. Аз самия имах честа да участвам в тези тридневни празненства, като аз и мои родственици открихме заедно с инициативния комитет, заедно с община Бургас, заедно с представителите на съюзите, открихме тази паметна плоча. Да, и тук искам... вашето участие, представането там. Да. Наистина красиво беше тържеството, останахте доволен от организацията. Да, разбира се, разбира се. И искам да благодаря на всички бургаски институции, лично на лицата, които се ангажираха, тъй като всеки един извърши доста сериозна работа и усилие. И искам да кажа нещо друго. Защо на нас ни е необходимо да се върнем толкова време назад, повече от 120 години? Защо трябва чак до там да отидем? Защо трябва да помним? Искам да кажа, че тези войни, Балканска, Междусъюзническа и Първа световна война, са най-голямото, най-чутовното, най-трагичното усилие на целия български народ. Не е имало в новата история на България по-голямо, по-чутовно усилие от това. Всеки български гражданин днес, всяко едно българско семейство, всеки един от нас има наследници, които са давали живота и кръвта си в тази огромна трагедия и в този величав опит на българския народ да постигне своето национално обединение. И да кръвта... срама от челото, както да. Е казал големия да. Наш поет. Трябва да вървим към финал на нашия разговор. Вашите думи са прекрасни. Да, това е смисъла. Така че нека тези ваши думи бъдат завършека на разговора за кръвта на нашите деди. И нека да помним, че тази кръв, с която те са напоили нашата майка с България, е нашата кръв. Чудесни думи за финал на нашия разговор. Благодаря ви, че бяхте гости тук в този сутрешен блок. Вие останете с програмата на канал 0. Желая ви хубав и приятен ден и не пропускайте и следващия ни сутрешен блок. Довиждане от нас. Благодаря ви още веднъж за участието.